Сега ще ви дам един пример как се подхожда към пазара, който е от реалния живот и който ще ви покаже различните подходи, какви различни резултати генерират. Преди известно време ми се обади приятел, който има малък бизнес за периодни почистващи препарати, които са внос от чужбина и оперира в малко градче близо до София, в Самоков, който ме помоли да му помогна с оферирането, да ми изпрати офертата си и да му кажа как да я подреди така, че да изглежда по-професионална. Той е определено предприемчив човек, но не е учил никога за това. Занимава се на принципа проба и грешка и това обикновено му носи както плюсове, защото е много смел, така и минуси, защото много от нещата се налага да се счупи главата преди да разбере как стават. Така както и да изпраща ми тази оферта и аз започвам да го разпитвам. За какво ти е тази оферта, какво мислиш да правиш? Той казва, мисля да изпратя до всички училища, детски градини, болници и така нататък в града. И аз му казвам, не се прави така, нали? Просто офертата ще влезе в поредното кошче за боклука. И той пита добре как да го направи. И аз му казвам, нали, сега първото, което е, ще тръгнеш да ги обиколиш всичките тия места и да се опиташ да намериш хората, които отговарят за това, така наречените decision maker или хората, които вземат решения. Подготвим някакви подаръчета, някакви дребни неща, които те могат да опитат или в къщи, или в дейността си в работа. Зависи, питай се да ги усетиш дали са по-скоро работохолици, им е важно нещо да им свърши работа в работата или по-скоро в къщи някакъв перилен препарат, нещо малко, колкото да тестват нещата ти. След това се опитай да ги разпиташ малко предварително. Какви са проблемите, които срещат? Примерно Самоков има много сериозна зима. Те най-вероятно работят с софийски фирми. Той каза, да, вече някои от фирмите ми казаха, че са софийски, които доставят. Аз казвам, от София със сигурност не им носят през 2 дена препарати, пък ти си тук близо до тях. Най-вероятно те трябва да заредят голямо количество, което означава, че трябва да имат склад. Много от тях трудно намират къде да разположат това количество и складовете си. Най-вероятно им карат 2 пъти седмично, т.е. те трябва да правят някакви прогнози за тези неща. Най-вероятно имат нужда от някаква допълнителна услуга, примерно някаква комбинация с почистването, с някой може да се комбинираш. Събери цялата тази информация и подготви бутикова оферта за всеки един от тях. Имаш вече някакъв договор в района. Да, имам се едно училище. Добре, хващай го и направи референция. Отиди там, където вече имаш договор, това е най-силният източник на нови клиенти и питай, нямаш нещо приятелка тук и с другите училища, това е малък град, хората се познават. Дай сега тази оферта. Сложи ги всичките тия неща вътре, сложи плюсовете и минусите, оформи, така че първо да започнеш с проблема, който решаваш. И вече, след като вече познаваш хората, разбрал си какви са проблемите им, направи кастомизирана оферта или прецизирана за всеки един клиент, така че да усетиш неговите проблеми, така че да решиш неговите проблеми. Виж, ако успеш да вземеш някакви цени от конкуренцията, защото това е единствения коректен източник, откъдето можеш да вземеш конкурентни цени, влез под кожата на хората и започни след това от едното място да отидеш с препоръката на другото и неминуемо ще си успешен. Вижте каква е разликата между това просто да напечаташ някакви оферти, дори да ги върнеш през някакъв изкуствен интелект и да ги разпратиш така и да чакаш някой да плъвне, с това да тръгнеш систематизирано с някакъв подход към пазара, който стъпка по стъпка да ти даде и да ти генерира истински резултат, на който ти можеш да разчиташ и то дългосрочно.